Идеята е била да направят по-лесно влизането в залата. Естественият вход е пропаст 60 метра. Оттам са влезли първите 61 година Елена Падарева и Никола Корчев, алпинисти от София. Оттам се излиза. На финала имате да качвате 288 стъпала, точно 20 етажа, да ви е честито! Така, сега успокойте се. Нали взех ви парите и сега ви ги обяснявам. Стъпалата са бетонни и парапета е бетонен, нищо страшно няма. Ескалатор също. Излизате 150 метра по-нагоре от паркинга и по главния път слизате надолу. Пожелания са, който иска, който не иска, до стъпалата, връща се назад и излиза през входа. Алеята на пенсионера го наричаме, няма трети вариант. Залата е една, няма други, бучащата, най-голямата благоустроена пещерна зала на Балканите. 110 метра е дълга, 40 е широка, 47 метра е висока. Грохота е от водопада, 60 метров подземен водопад, каскаден на 3 пада, 42 метра е най-високия пад на водата. Няма да го видите още като влизаме в залата. Даже има изказвания, водопада не работи. Работи, не работи, вижда се по стълбите нагоре, на първа и втора тераса. Загадката е реката. Идва от селото Триград, Триградска, цялата влиза през пропаста, минава през залата и изчезва под земята. Сифона е мястото, ще го видите. Появява се на 250 метра от входа по-надолу тунела, който го минате на главния път, в ниската част на ждрелото. Нарекли се е дяволско гърло заради това, че каквото повлече реката като предмет и го вкара в сифона, не излиза долу, където излиза водата. 68 година е най-голямото наводнение, догоре е била пълна залата с вода. 300 кубика труп и дървен материал на горското стопанство, реката ги повлича и ги вкара в пещерата. Една клечка не е излязла на изхода, 2 месеца са ги чакали. След наводнението измерили дебит на вход и на изход, защото имали съмнение, че реката се дели и предметите излизат другаде с част от водата. Количеството се оказва до литър еднакво. Отцветяват я и сметките били за 7 минути боята да излезе. Тя излиза след 2 часа. За това време трябва да мине повече от 28 км. И на всичкото отгоре боята не се разрежда, излиза концентрирана. Голяма зала и голям водоем долу няма. Какво има, никой не знае, само едно е сигурно, тук е идеалното място да се отървеш някой да ти пречи. Няма да намерят никога. 3 пъти влизаха водолазите, те влизат долу от изхода срещу течението. Няма успешна експедиция, за съжаление има жертви. 70-та, първите, които влизат, Сияна Люцканова, Ерстат и Йовчев от Варна, загиват и двамата. Намират ги и ги изваждат, не са изчезнали, както пише в интернет. Горе е паметната плоча. Тясно е, не могат да носят бутилки с кислород резерва, влиза докъдето могат и по обратния път назад. Камера са пускали, 50 на метра предава сигнал и спира. Изтеглят, работи. Няма логично обяснение. National Geographic са били тук, имат филм Амулета на Орфей се казва. Включили са пещерата в топ 100 на най-мистичните места в света и до там приключва всичко. Млада пещера е на 175 000 години. Сталактити няма. Щяло да има след 120 000 години, ако имате време и желание, може да минете да ги видите. Само Лили Иванова ще ги дочака. Кое? Лили Иванова ще ги дочака само. Не е сигурно. Остана легендата за Орфей. Казват, че тук Орфей е влизал в царството на мъртвите да моли Хадес да му върне Евридик. Траки са живели в района, а входа, където е влязал, се описва като пещера, която бълва дим, парата на водопада, то е ясно, че дим няма. Влиза и стига подземната река, на нея Харон лодкаря превозвал душите на мъртвите, има и реката. Последното е извора. Извеждайки жена си, бил дал дума да не се обръща и да не я поглежда, защото тя не била в човешки образ и той нямал право да я вижда така. Спрял да чува стъпките и решил, че се е загубил, обърнал се е загубил завинаги. Седнал и се разплакал, легендата казва, че от сълзите му бликнал извор. Вътре е извора, пият вода, мият се за здраве, искат желание, оставят предмети, стотинки, марпеници, гривни, пръстени, лищата, кой за кого ще се жени, сериозна работа. Един дядо вика, ако се обърнам бабата, ще изчезне ли като Евридика, бе? Милия той! Надеждата умира последно. Викам, добре бе, пътния в сифона няма да я видиш. Дядото вика, че до суха ще излезе и трупите ще изкара. Много благодаря, заповядайте.